Искам да видя променен етнос. Искам да видя променена България. Нацията ни трансформирана. Искам, когато ви посочват с пръст, да не ви посочват като провалените. Искам да ви посочват като вау! Кво става, бе? Погледнете, лицата им светят, живота им свети, децата им светят, образованието им свети. Това искам да видя един ден във вашия живот. Като цяло, на пръв поглед, като си казваш, о, това няма как да стане. Защото имаше един такъв човек, който, когато Елисей каза, утре по това време ще има храна. Помните ли историята? И този, който позволяваше царя да се държи на ръката му, той каза, и Бог, и прозорци да отвори, пак няма да се случи. Елисей каза, ще го видиш, но няма да участваш. Така че някой от вас, който не вярва това, ще го видиш, но няма да участваш. А по-добре е да участваш. Трудът на Господа не е напразен. Аз не казвам, че всички роми в България ще се променят. Но вярвам за ключовите. Вижте. Още не съм тръгнал да проповядвам. Като цяло хората се фокусираме в множеството. В големия ефект. Докато Бог се намесва и започва нещата с малките неща и получава големия ефект. Ние се фокусираме в големите неща и получаваме малък ефект. Но Бог се фокусира в малките и получава голям ефект. Как го направи? Избра 12 ученика и преобърна целия свят с главата нагоре. Разберете ме, има бъдеще, има надежда. Помните ли, когато юдеите не можеха да общуват евреите с самаряните, помните ли? Дори не са го искали. Но Исус отива на кладенеца и трансформира една жена, помните, нали? Кажете ми, помните ли? Тя отива обаче и докарва целия град пред нозете на Исус. Който говори, че той отключи ключов лидер. На Бог не му трябва целия град, ключовият човек на целия град. И тогава ще дойде целия град. Схванахте ли? Мога да ви дам друг пример. Как Бог казва на учениците да минем от другия бряг, той оставя множество. Като когато говорим в Библията за множество, да знаете, че е голямо множество. Защото евреите са имали и продължават да имат много деца. Представете си, на брега на Галилея Исус оставя множеството, качва се в лодката и казва да минем от другия бряг. Тоест, отиват в Йордания, там ако си спомнете да освободи обладания. Обаче се надига буря. Защо? Понеже демоните не искат да стигне Исус там да освободи оня обладан, понеже в него имаше 6000 демона. Легион означава 6000 демона. 6000 парчета в един човек. Може ли се представите колко може да носи човека демони в себе си? 6000! Един легион прави точно 6000. И какво се случи? Той го освобождава от тези демони. Когато е бил обладан, е бил гол. Когато Бог го освободи, беше облечен. Кажете, облечен. И седна на нозете на Исус и като дойдоха хората, тези, които познаваха този, който беше обладан, се оплашиха, че видяха човека облечен. Значи да те видят облечен, ще се оплашат. Ако те видят чисто гол, нещо не е наред с този свят. Видяха го облечен и се оплашиха. Докато беше гол, всичко беше нормално, така ли? И като видяха това, знаете ли, какво казаха на Исус? Моля те, напусни пределите ни. Исус, джентълмен, качи се в кораби и си прибра. Но той какво направи? Освободи обладания. Даже обладаният е казал, искам да ходя с теб. Той каза, не, иди си в дома си и покажи на твоя дом какво Бог направи за теб. Помните ли? И чуйте, той започна да проповядва. Тоест, отключи лидера за онази страна. И те си мислеха, че изгониха Исус, а те не знаят, че Исус си направи ученик току-що. Виждате ли? Ключовите лидери. Аз не вярвам, че в България всички роми ще се променят, но ключовите. Може би някой ключов е тук на това място. Бог ще те отключи. Ще те изстрелва в името на Исус. И ти ще донесеш града пред нозете на Исус. Ключовите са тези, които донасят множеството. Затова се фокусирам към ключовите. Исус го направи. Той
фокусираше себе си в малкото, самарянката, в обладаният. Кой от вас се занимава с обладан? Кой? И то са 6000 демона, ще избягаш. Но той остави множество, голяма конференция остави и отиде за един обладан. Представяте ли? Но Бог го направи, защото Исус току-що си направи ученик, който отиде в този град. И аз вярвам, че неща са се случили, както при самарянката. Така че, откъде знаеш дали няма тук ключов лидер? Аз много вярвам за тебе, казвам ти. Бог ми е свидетел. Много вярвам за тебе. Казах ти ми не пред, че има неща, които трябва да позволиш Бог да реформира. И ти ще надминеш 100 000 неща в пъти, това, което баща ти направи. Защото ние живеем във време на синове и дъщери. Айде сега, кажи, сега ти ли ще говорим? Халелуя! Има много важно слово. Нарекох го нуждата на църквата. Когато говоря за църквата, не говоря за сградата. Кажи, аз съм църква. Кажи, аз съм църква. Нуждата на църквата днес в България. Ако някой от вас си води записки, моля ви, направете го, много е важно. Нуждата на църквата днес в България и извън България, там където има България, имаме голяма нужда, казвам, имаме голяма нужда. Да се събарят и изкореняват стари и грешни модели. Да се изкореняват стари и грешни модели. Защото тези стари и грешни модели не ни оставят да вървим напред. Колко от вас сте чували този израз? Както сме приели, така ще си и остане. Затова Исус казва, не може ново вино в стари мехове. It's not working, by the way. На 53 години ще стана. Приел съм Христос 1984 година. Някой от вас не е бил роден. Сякаш вчера съм приел Христос. Страстта ми още повече се надига за Него. Жаждата ми още повече се надига за Него. По два, по три, през нощта, до 4, до 5 сутринта, чета Божието Слово и търся Бога. И ставам 7 часа сутринта и тръгвам по работа. Някои от вас изкарвате повече време във Фейсбук, колкото в молитва. И искате Бог да ви благослови. Имаме нужда църквата да се събарят и изкореняват стари и грешни модели, които са ни били предадени по човешки традиции, обичаи и правила. Хора, не знам дали разбирате. Мнозина църкви, за съжаление, имат собствено евангелие, което няма нищо общо с евангелието на Бога. Стари и грешни модели, никой няма да ни дават нови откровения. Дано Бог да ви даде мъдрост и откровение, за да го познаете. Не си спомняйте, казва за старите събития. Ето аз правя нещо ново. Ако искаш нови неща, трябва да забравя за старите. Дори да са били от Бога. Чувате ли ме? Дори да са били от Бога. Когато позволите да живеете с вчерашен хляб, имате проблем. Колко от вас, примерно, днеска ядете хляба, който сте го купили преди 3 месеца. Колко от вас? Ядете ли такъв хляб? Ще чупите зъбите. Исус казва, че не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово Божие, който излиза сегашно продължително. Тоест, слава на Бога за моето преживяване с Бога вчера. Но това е било вчера. Чувате ли ме? Кажете ми дали чувате ме. Това е било вчера. И беше от Бога. Но днес, казва, ако чуеш на Господа, не закървояви сърцето си. Мога да ви демонстрирам от една и съща личност Авраам и от една и съща личност Бог, как в рамките на 3 дни Бог е променил словото си към Авраам. Мога да ви го покажа. Сега ще се смаете, чуйте. Бог му каза, Аврааме, вземи сина си и искам да го пожертваш на хълма Мория. Помните, нали? И Авраам взима сина си и тръгва. И казва на третия ден,
постави сина си, я да посегне, Бог му казва, спри. Ето го следващото слово. Ако Авраам не беше отворен да чуе от Бога следващото слово, той щеше да убие сина си. Някой от вас ще каже, ама да, ама щеше да го възкреси. Да, но щеше картината, докато детето му кърви, щеше да го гони до гроб. Ако Авраам не беше отворен да чуе от Бога следващото слово спри, той щеше да убие сина си. Дори да го възкреси после Бог, тази картина щеше да го гони. Представаш ли си, той до наръга сина си и кръвта да шорти. Дори Бог да го възкреси, тази картина, докато сина му се мъчи, щеше да го гони до гроб Авраам. Ето защо е много важно да бъдем отворени. Кое е следващото, Господи? Това ще ни помогне да си спестим някоя друга сълза. Схванахте ли? Кажете ми, схванахте ли? И това е било в рамките на 3 дена. Бог му е говорил преди 3 дена, пожертвай го, след 3 дена Бог му каза спри. Какво това, че Бог ти казва преди 3 дена, направи го? Днес ти казва Господ спри. Който говори, че трябва да бъдеш покорен на всяко слово Божие, когато Бог ти го казва сега. Сегашното слово от Бога е по-вярно от вчерашното пак от Бога. Дано да сме разбрали. Ще го кажа по друг начин. Словото, което Бог ти говори днес, е по-важно от словото, което Бог ти говорил вчера. Ето го. Една и съща личност. Словото, което Бог ти говори днес, е по-важно от словото, което Бог ти говорил вчера. Ето защо нуждата на църквата е номер едно да събаряме и да изкореняваме стари и грешни модели. Защото има много стари и грешни модели, дори във връзка с молитва, с вярване, с четене на Божието слово, дори начинът по който сядате. Тия модели трябва да бъдат разрушени. Трябва да бъдат разрушени. Знаете ли, че църквата днес не знае как да задържи това, което получава от Бога? Не знае. Искаш изцеление. Господи, моля ти изцели ме. Бог ти изцелява. И след някой друг ден го губиш. И дори упрекваш Бог. Ето, пак се разболя. Какво правиш, Господи? Не, не, не. Ти правиш. Не Бог. Бог го направи на кръста преди 2000 години. Господи, благослови. Бог те благославя, обаче губиш парите. Ама Господи, защо не си опазил това? Чуйте ме какво ще ви кажа. Чувате ли ме? Бог пази онези, които се пазят. Не го ли вярвате? Колко от вас имате къщи и коли? В момента имате ли отвънка коли някой от вас? Кажете ми, отвънка имате ли коли? Заключени ли са? Е, защо? Нали Бог пази? А къщи ви заключени ли са? Е, защо? Нали Бог пази сега? Виждате ли? Бог пази онези, които се пазят. Нуждата на църквата днес е също да знае как да запазва благословението чрез откровение и екипиране на светиите. Тоест, получаваш изцеление. Съвършената воля на Господа не е само да получаваш изцеление, но да знаеш как да го запазиш. Съвършената воля на Господа е не само да получаваш освобождение, да знаеш как да запазиш твоята свобода. Съвършената воля на Господа не е само да получаваш благословение, но да знаеш как да продължиш да бъдеш благословен и за другите, и то да не свърши. Господи, дай ми мъж, дай ми жена, искам деца, искам семейство. Бог те благославя. Ти раждаш, пак не спираш да ги проклиняш. Не спираш да ги... Оу! После, мога ли да бъда честен с вас? Мога ли? Една история ще ви разкажа, която ще ви смая. Една жена, млада, през 2 минути проклинаше детето си и мъжа си. Огънът те запали, огънът те запали, огънът те запали, огънът те запали. Помните ли какво ви казах, че смърт и живот имаме? Чуйте какво се случи. Минаха се години. Тези хора са били бедни. Нямаха ток. Запалила е свещ. Да имат светлина. Бебето заспа. И отиде някъде довънка, не знам къде отиде. Свеща гори, гори, гори и се наведе и падна върху пердето, запали пердето, къща изгоря, детето изгоря, стана на въглен. Бащата влезе вътре да го спаси и той става в ужасно положение.
И после идват полицаи, идват пожарни всички и питат как стана случката. И аз знам какво се случи. Майката или тази жена казва, ами така стана, така стана. Само, че тя разказа резултата на проблемът. Аз знам коренът. Тя преди това каза, огън да те запали, огън да те запали. И не просто свеща запали семейството ѝ. Ако не се лъжа, в Яков се казва, че езикът е... Той запалва нещата. Искаш семейство, Господи, дай ми деца, дай ми семейство. После почваш да го проклинеш. И после чудиш, ама защо детето ми умря, защо мъжът ми умря? Ти провери дали си причината да кажеш някоя дума. Ето защо трябва да знаем как да запазим това, което Бог ни дава. Окей? Виждате ли каква нужда църквата има днес? Искаш семейство, не знаеш как да го запазиш. Бог е дал Едемската градина на Адам. Колко от вас го знаете? Но я загуби. Понеже Бог му казва, изработвай, но пази. Не, той не я пази. Не взимайте нещата за даденост. Днеска може да бъдеш милионер, утре може да бъдеш под нулата. Искай мъдрост от Бога как да запазиш това, което Бог ти е дал. Чуваш ли ме? Горе, чувате ли ме? Мъдростта от Бога ще ти помогне да се запазиш изцелението, което получаваш, свободата, благословението, живота и всичко това, което Бог ти е дал. Съвършената воля на Господа не е само да ти даде това, което искаш, но да го запазиш и да го умножиш. Дай слава на Господа, ако го вярваш. Нуждата на църквата днес е да имаме промяна отвътре навън. Душа, ум, чувство и воля. Нуждата на църквата е голяма днес да бъде променена отвътре навън. Да не бъдем на вид благочестиви, обаче отречени от силата. Промяната не трябва да бъде отвънка навътре, а отвътре навън. И то в ум, чувство и воля. Знаете ли, че мнозина от вас имате наранени души, наранен ум, наранени чувства? Наранена воля. Знаете ли, че мнозина от вас не може да вземете решение? Да вземеш решение? Не можеш, страхуваш се от отговорност. И отзад партньорът те бута, аре бе, кога? Давай, не можеш. Поробена воля, не можеш да вземеш решение. Нещо се случва там. Айде да направиш това, не мога, не се чувствам добре. Чувствата са ти наранени. Умът ти е объркан. Ето защо Павел казва, обновявай умът си. Промяната трябва да започне отвътре навън. Вижте, ние всички сме спасени. Слава на Исус. Амин. Кажи, аз съм спасен. Чрез благодат. Не ще бъда спасен. Кажи, аз съм спасен. Духът ни е спасен, но душата ни има проблем. Душата ни има проблем. Душата е тази, която трябва да спасим. Умът ни... Чувствата ни, волята ни не е спасена. Как ще е спасена, като ти имаш лоши мисли в момента? Как ще е спасена, че едва решение можеш да взимаш? Не можеш да взимаш. Постоянно партньорът е бута. Аз познавам семейства, които мъжът се страхува да вземе решение. Жена му всичко прави. Ало, ти си глава. Тия неща, какво се случва? Чувство. Айде да хвалим Господа, не се чувствам добре. Какво ще стане, ако си ръководител на хваление и правим конференция? И ти трябва да си там. Не се чувствам добре, ти няма дощ, ти ще разбиеш всичко. И как Господ ръчите на тебе? Духът ни е спасен. Сега, ако дойде Господ, ние отиваме на небето. Но докато дойде Господ, ако не работим върху душата си, ние ще бъдем от най-окаяните. Ние пак ще отидем на небето, но ще отидем с разбит двигател. Така се каже. Душата ни има нужда от промяна. Знаете ли, че много от вас сте наранени в душата? Отхвърлени сте. Отхвърлени от родители, отхвърлени от християни, в училище, в работа. И това ви гони години наред.
малоценност, отхвърляне. Когато гледаш човек по-добре облечен от тебе, тебе те удари малоценност и се отдръпваш от него, защото се срамуваш. Това е малоценност, това е отхвърляне. Опитваш се да не стоиш в центъра, бягаш най-отзад, никой да не те види. Това е дух на отхвърляне, това е буквално битка. Мнозина от вас имате проблеми в ума с страх. Страх. Господи, дали ще стоя сега? Дали ще мога да си плащам заема? Дали ще мога да видя мечтаната кола? Дали ще мога да имам мечтаната къща? Дали ще мога да имам добро семейство? Господи, какво се случи сега? Дано да не умра като родата ми. И страхове постоянно те удрят, постоянно те удрят, постоянно те удрят. Виждаш ли, че душата ти не е спасена? Ето защо трябва да се работи върху нея. Вижте, Бог е спасил духът ни, но е дал душата ни на нас. Ние да работим върху нея. Разбира се, че с Неговото Слово. Ето защо нуждата на църквата днес да дойде промяна отвътре навън. Колко от вас разбирате, че можем добре да пеем като ангели и отвън да живеем като дяволи? Ето защо поведението и трансформацията на характерът ни може да донесе трансформация не само за нас, а за хората около нас. Нали помните, духът на Господа върху мене ще работи за хората около теб? Възможно е. Кажи на човека от те, възможно е. Да стигнеш тази трансформация. Затова Исус изпратил утешител, Святи Дух, помощник. Святи Дух, ще помогни ми. Имам проблем с умът. Лоши сънища са, но постоянно лоши мисли в главата ми. Знаете ли, че някой от вас, докато отворяте Библията, и лоши мисли ви нападат. И то такива отвратителни лоши мисли. Ако сте честни и си го признаете, знаете ли колко ръце ще бъдат издигнати? Дай да проверим. Бъдете честни пред небето и земята. Знам. Разберете ме. Докато се молите, нападат и лоши мисли. То такива мисли, които въобще не сте си мислили. Скаш, как мога с такива мисли в моята глава? Трансформация. Все едно имате нов компютър с стар софтуер. Някой от вас, който разбира от компютъри. Чисто нов компютър, чисто нов. Нов лаптоп имаш, последен модел. С не знам си колко Windows-а. Или може би имаш Macintosh, но с стара версия. Какво това, че имаш чисто нов компютър? Не си спомняйте за старите версии. Старите версии. Ето аз правя нещо ново. Словото на Господа каза, пейте на Господа нова песен. Не просто нова песен, само като куплет и припев. Но нова песен като дух. Защото за всяка музика стои дух. Като дух. Павел, докато хваляше Господа, вериги паднаха. Докато хваляш Господа, падат ли вериги на някой? Или слагат вериги? Врати ли се отварят или затваряш врати с твоето пеене? Ще разбереш какво помазание има върху тебе. Тъмно или светло. Църквата има нужда днес. Промяна на традиции, култура и религия. Кажи промяна на традиции, култура и религия. Не само промяна отвътре навънка в душата, но промяна в традиции. Ние трябва да забравим за нашите традиции. Не можем да служим на живия Бог с нашите стари традиции. Ако някой от вас е починал, да ходиш при гробищата и да дадеш на мъртвеца да яде, да не умира от глад. Че той умрял, бе? Не можем да служим на живия Бог. И докато ти се ражда дете и детето е много красиво, ти го пазиш от урчасване. Така ли беше? Как беше? Как му правиш? Ама не можем да служим на живия Бог, докато си спазваш традициите. Това е мерзост пред Бога. Сега разбрахте ли защо ме мразите?
Не хората, бе, не ме разбрахте. Демоните в тях. Бог ми е свидетел. Не, Бог ми е свидетел. Хората си мислят, че аз воювам срещу хора. Не, аз воювам срещу под небесните началствия власти. Това казва Павел. Нашата борба не е срещу плът и кръв. Хора! Промяна на традиции, култура и религия. Ние не трябва да служим на Бога с нашата култура. Нашата култура е под нулата. Колко от вас знаете какво означава под нулата? Културата ни не е от Бога. Нашата култура трябва да бъде небесната култура на Божието царство. Културата ни трябва да бъде предадена на олтара и да влеземе в културата на царството и религията да бъде разрушена, за да може Духът на Господа да се движи в нашия живот. Амин? Нуждата на църквата е да не изпуснем сезона и времето на нашия мандат. Ние всички имаме мандат на тази земя. Изпуснеш ли мандата на твоят живот, на твоето служение? После може да стане късно. Бог днес те вика. Утре може да стане късно. Трябва да разпознаем сезоните, времената, за да можем да бъдем изпълнители на мандата, който Бог ни е дал. Мандат означава определена задача, той ти дава да я завършиш. Затова църквата има нужда, и то голяма. Да не изпуснем сезона и времето. Как можеш да го изпуснеш? Като години губиш времето си в грях, години губиш времето си върху неща, които нямат стойност, или в църквата си губиш годините, да кажем, Бог те е призовал за едно, а ти правиш нещо друго в църквата. Ако Бог те е призовал за апостол, не дай да бъдеш пастор. Ако Бог те е призовал за евангелизатор, не дай да бъдеш апостол. Ако Бог те е призовал за пророк, не дай да бъдеш какъвто и да е там. Разбери призива си, разбери сезона си, разбери мандата си, влез в него и ще видиш добри резултати. Нуждата на църквата е да изпълним призива си, обаче до край. Кажи до край. Кажи до край. Знаете ли защо казвам до край? Понеже мнозина служители започнаха добре и завършиха зле. Колко от вас познават такива? Това е защото пренабрегнаха добрата битка. Кажи добрата битка. Павел говори за нея. Да се борим в добрата битка. Каква е тя? Да завършим пътя до край и вярата допазим. Нали ви казах преди малко? Трябва да запазим всичко това, което Бог ни е дал. Хора, ние всички ще напуснем тази земя, да знаете. Някой от вас да не си въобразява, че ще останеш завинаги тук на земята. Карай си колата, живей си живота в къщата за Господа, използвай нещата за Господа, с Господа. Но знай, един ден ще излетим. Но ще дадем отчет на Господа, на господарите, как сме изразходвали всичко това, което Той ни е дал. Да знаете. Нуждата на църквата е да изпълним призива си, кажи до края. Нуждата на църквата е да стоим смирено и да чуем на Господа за нацията ни. Напоследък забелязвам мнозина проповедници, християни, във Фейсбук да говорят за смирение, да проповядат за смирение, да пеят за смирение, да слагат стихове за смирение, да казват неща във Фейсбук. Не е лошо да говори за смирение, но смирението не се състои в това, което казваш за смирение, а то се състои в действията ти. Само че действията ти не могат да се видят във Фейсбук. Могат да се видят в твоето ежедневие. Как се отнасяш с семейството си, с църквата си и с колегите си, т.е. други служители. Дали ги виждаш отгоре, това нищо не става от него. Съм по-добър певец, по-добър проповедник. Отиваш надолу. Смирението не е просто израз на изказване.
а състояние. Кажи състояние. И Исус го демонстрира по много добър начин на Господната вечеря. Знаете ли, че мнозина църкви объркаха нещата с Господната вечеря? Като взимат пример само за това, че Исус е умил нозе. Вижте, аз умил нозе, повярвайте ми. Когато Бог ми го казва, аз го правя. Но ударението останало върху нозето, за съжаление. А има много по-високо ниво, което мнозина от вас не сте видяли. Солото казва, че Исус е свалил горната си дреха и е взел долната дреха, т.е. престилката на смирение. Това е пророческа картина. Той е свалил горната си дреха, дадена му отгоре, като цар на царете, господар на господарите. Той я свали. Свалил е гарда и е взел долната дреха и сугова. Там е ударението. Това е ударението. Ако аз съм го направил като ваш Господ, вие го направете. Но той няма преди, само носете. Свалете горните дрехи да видите хората от високо. Понеже благодата почива върху смирените. Амин. Така че нуждата на църквата е да стоим смирено, за да чуем гласът на Бога за нацията ни. Вижте, защо искаш да чуваш гласът на Господа? За да може да ти говори Господ каква кола да си купуваш? За да можеш да чуеш гласът на Господа каква къща да си купуваш? Питам те, гладен ли си, докато си смирен пред Бога, да чуваш гласът на Господа, обаче свързано с твоята нация? Някой от вас изобщо да ви боли какво се случва в нацията ни? Икономиката зле. Правителството ви, виждате какво се случва. Ако забелязвате, правителството се кара и се бие, както християните по Фейсбук. Същото е. Мен ме боли за нацията ни. Ако това ви звучи фалшиво, проверете живота ми. Аз живеех в Канада, напуснах Канада да се върна в България. Аз живеех в Англия, напуснах Англия, за да се върна в България, понеже Бог ми призовава в България. Това доказателство ли е? Някой от вас, ако е живеел в Англия, никой нямаше, т.е. да се върне. Ако някой пак е живял в Канада, ептен! Мен ме боли за нацията ни. За хората в България. Така че, защо искаш да чуваш гласът на Господа? За да можеш да чувстваш Божието присъствие. Да, слава на Бога. Но чуваш ли гласът на Господа, свързано с нацията ти? Това означава, че вече те боли за страната ни. Нуждата на църквата е да стоим смирено, за да чуем гласа на Бога за нацията ни. Кажи за нацията ни. Нуждата на църквата е да бъдем глас в пустиня. Представяш ли си глас в пустиня? Да говориш, все едно говориш на пустинята, но въпреки всичко да бъдеш глас в тази пустиня. Така че нуждата на църквата е също да изградим олтар от неперфектни хора, за да се издигне жертвата на Исус. Нека да ви го обяснявам. Повечето християни смятат, че за да бъдеш служител, трябва да бъдеш перфектен. Няма такива. Няма перфектни служители. Няма перфектни християни. Забравете за онези съдии във Фейсбук, дето съдят другите. Няма перфектни служители, няма перфектни християни. Дай да го повторим, за да го запомним. Кажи, няма перфектни служители и перфектни християни. Когато Илия издигна 12 камъка в лицето на синовете на Яков, т.е. буквално така се казва, и той издигна Господният олтар от 12 камъни в лицето на синовете на Яков. Викам, какви са тия глупости? Как ще бъде Господен олтар? И то 12 камъка в лицето на синовете на Яков, че синовете на Яков са, единият е спал с жената на баща си, другият е спал с снаха си. Що за Господен олтар? И Святи Дух ми приговори. Точно такъв е Господният олтар. От неперфектни хора. Когато Илия е сложил върху тези камъни или върху този олтар агнето като жертва, кръвта течеше върху тези камъни, които са неперфектни, това си ти и аз. И тогава, като извика огънят, който е Святи Дух, и падна върху този олтар, не заради неперфектните хора, а заради жертвата. Разбрахте ли ме? Не дейте да чакате да бъдете перфектни, за да служите на Господа. Никога няма да бъдете перфектни.
Разбрахте ли ме? Ама аз съм недостоен. И такъв ще бъдеш до край. Ако някой си мисли, че трябва да бъдеш достоен, за да вземеш Господна вечера, чакай да го удрим и това. Колко пъти сте си казали, не съм достоен, не искам да взимам Господна вечера. Искаш да кажеш, когато аз взимам Господна вечера, съм достоен. Абе, ти добре ли си? В Откровение се казва, че Йоан, апостол Йоан, плаче, че не е намерен на небето, нито на земята достоен човек, който отвори книгата. Тоест, той е плакал, че няма достоен само Христос. Тогава как е взел Йоан, който е апостол, преди това на земята Господна вечера с Исус? Някой не си чете Библията, но е надъхан да спори. Църквата има нужда от реформация. Чухте ли ме? Църквата има нужда да се изгради алтар от неперфектни хора, за да се издигне жертвата на Христос. Когато виждате неперфектни неща в мене, то е защо Бог ще подготвя Неговата жертва да бъде славна върху моя живот. Нуждата на църквата е да имаме взаимно попълване или допълване един от друг. Искам да го разберете, че един човек не може да прави всичко. Един човек не може да прави всичко. Аз не мога да правя всичко. Не мога да направя всичко. Колкото и да съм способен. Първата проповед на Господа в Едемската градина, първото послание, първата проповед на Бог е не е добре човек да бъде сам. И той не говори само за женитба. Не е добре човек да бъде сам служител. Опасен за ереси и за падение. Ние имаме нужда един от друг. Примерно аз съм силен в едно, пък ти си силен в друго. Аз общувам с хора, нека да ви кажа нещо. Опитвам се, аз съм човек с 40 години опит в християнството. 40 години, не 40 дена. Имам 40 години опит. Бог използва животът ми и ви го виждате. Но не спирам да се обградя с хора, които служители знаят повече от мен, по-са помазани от мен, по-са разбиращ от мен. Защо? Понеже се допълваме. Дори аз казвам на хората, които са около мен, говоря за служители, и то говоря извън нашите църкви, говорят и за служители, които са, не са от пророчски дом. Казвам, човек, пастори, имам нужда от теб. Гледам това в тебе, имаш много силно помазание в това, аз го нямам. Моля те, помогни ми как да изградя тези църкви, не знам. И хората, знаете ли какво ми казват? Илия, никой не се осмелява да казва това, което ти казваш. Нека да ви кажа, аз не мога да водя тези църкви сам. Затова имаме нужда от петкратно служение. Този, който казва, че може, бягайте от него, ще падне скоро. Затова имаме нужда да се допълваме. Кажи допълване. Аха. Това е нуждата на църквата днес. Нуждата на църквата днес е да имаме силни и здрави семейства. Това няма да спирам да го проповядвам, докато съм жив на тази земя. Силни и здрави семейства. Защото можем силно да пеем и слабо да живеем. Та песен, знаете ли, току-що я направих. Силно пеят и слабо живеят. Силно проповядват и слабо живеят. Нуждата на църквата днес е да имаме силни и здрави семейства. Неперфектни. Казах ви, забравете да бъдете достойни и забравете да бъдете перфектни. Никога няма да бъдем такива. Един е достойния. Затова като пеем достоен си. Само ти и никой друг. Обичам да Святи Дух. Татко, благодаря ти. Току-що почувствах Божието присъствие, ама трябва да продължавам да проповядам. Нуждата на църквата е крещяща за силни семейства. Защо говоря силни семейства? Защо говоря здрави семейства? Защото има много разведени, има много разбити семейства. Има хора в момента, които живеят не вече на база любов,
Ще те оставя, ама Надежда, пиеш за децата. Колко от вас сте чули тази песен? За децата, не искам мукавто тежанец. А иначе на сцената микрофон държи, дали ще пее или ще... Силни семейства не означава перфектни. Когато ме чуват да говоря здраво семейство, нямам предвид перфектно семейство. Когато ме чуват да говоря здраво семейство, имам предвид здраво се държиш със семейство си, когато всичко се тресе около теб. Понеже Библията започва със семейство и в Откровение завършва със семейство. В Битие започва с Адам и Ева, в Откровение ще завършва с Исус и неговата невяста. Ще има сватба. Нуждата на църквата днес е да имаме чиста хвала към Бога. Това е болното място на църквата днес. Чиста хвала, а не просто хвала, каквато и да е тя. Вижте, когато четем Библията, трябва да четем и между редовете. Ще ви дам един пример. Святия Дух ме води в момента в Гидеон. Той имаше към 20-30 хиляди човека армия. Но Бог му казва, много сте. Всички страхливи казва да се върнат. И пак останаха много. И Бог му казва, не, ще ви пресея там в реката. Помните ли? И Бог му казва, тези, които пият като кучета, отдели ги. А тези, които слагат ръка, казва, тях да избереш. Това е една пророческа картина. На пръв поглед, като гледаш кучетата, като пият вода, ще кажеш, вау, колко жаден за Господа, само че той не пие само вода. Пие водорасли, камъни, животинки. Но като слагаш ръка, очите ти гледат и избират. Ако примерно гледаш черви и хвърляш го, е това избиране на Божието слово. Избираш. Знаеш ли как трябва да слушаш един проповедник? Ако не ме питаш, няма да кажа. По начинът, по който ядеш риба. Ти не ядеш рибата, като... Как се казва тия? Ние не сме пеликани. Проповедник трябва да го слушаш по начинът, по който ядеш риба. Отделяш коста, ядеш чистото месо. Като онези, които пият вода, чиста вода. На пръв поглед всички пият и колко е жаден за Господа. За всяка музика стои дух, до края на живота ще го проповядвам. Понеже ние нямаме проблем просто само с един дявол, а битката ни е с един бивш хвалител. Чиста хвала. Знаете ли как ще разберете хвалата в църквата, дали от Бога? Увеличи. Когато хвалението тече, има ли освобождение в духа, душата и тялото на човек? Има ли в атмосферата буквално свобода, имаш мир? Божто присъствие слиза, понеже помазанието на Святия Дух гони демони. Давид гонеше демони, докато свиреше. Музиката ти, хвалението ти, буквално гони ли демоните от Божият народ или вкарва демони? Това ще разбереш, дали хвалата ти е чиста. Нуждата на църквата е голяма от чиста хвала. Един ден християни много ще оценяват това, което казвам днес. Но дано да не стане твърде късно за някой. Псалм 87:7. Пише го във вашите библии. Всичките певци и музиканти ще кажат, в тебе са моите извори. Нуждата на църквата днес е от посветени християни. Едно е да вярваш в Христос и да дойдеш на църква. Съвсем различно е да бъдеш посветен на Христос. Разликата от вярваш да дойдеш на църква и да бъдеш посветен на Господа, знаеш ли каква е? Ако си само вярваш и идваш на църква, имаш нужда от един проблем. Няма да ти има в църквата повече. Но посветение остава до край. За домашно ще ви дам историята на будния син. Будният син напуска баща си. Съкръщавам историята, връща се, знаете историята, пък другия син напуска. Помните ли? Помните ли? С две думи, синовете дори напускат. Но тези, които никой не са напуснали, бяха слугите. Пиши го във вашите библии. Пиши го във вашите библии. Какво това, че си син и дъщеря? Слава на Бога, че си син и дъщеря на Господа. Но посветен ли си? Чуйте ме, ако си посветен на Господа, ти ще станеш слуга на Господа. И какъвто и проблем да дойде, ти няма да мърдаш от домът на Господа.
нужда на църквата днес е да бъдем посветени и да предадем всичко на Него. Чувате ли ми там горе? Извини ръце, кажи посветен християнин. Такива ще бъдете в името на Исус. Нуждата на църквата днес е, кажи последно. Последно от проповедта, иначе има още. Нуждата на църквата днес е основата ни да бъде Христос. Основата ни да бъде Христос. Кажи, нуждата ни на църквата като цяло, основата ни трябва да бъде Христос. Знаете ли, че мнозина християни днес идват на църква, за да им върви в живота? Помня преди години, когато съм живял в квартала, трябваше да тръгна рано сутринта, да хвана самолет, не знам някъде пътувах. И рано сутринта, към 3-4 сутринта, виждам един как се докосва на стената, нали, понеже църквата беше в моя дом. И аз мисля, че нещо прави. Викам, какво правиш тук, бе? Докосвам църквата, така да ми върви за работата. Леле, викам, погледни какво вярване, какво християнство. Пипа църковната сграда, за да му върви. Някой идват на църква, за да му върви. Някой, младежите, особено младежите, не всички, но повечето идват да си намерят гаджета. Вижте, ако търсите Христос и ходите с Него, Бог няма да ти даде гаджет, Бог ще даде партньор за цял живот. Някой от християните, за съжаление, идват на църква не за Господа, а за нуждата да бъде изцелен. Не е лошо, кажи, не е лошо. Но получават си изцелението и повече не са в църквата. Има го пример в Библията. Исус изцелява 10 прокажени, помните ли? Само един се връща. Исус казва, къде са другите? Взеха си изцелението и айде. Приятели, нуждата на църквата е много важно днес, след всички тези изброени неща, които ви казах, основно Христос да бъде нашата основа. Дори в момента, че сте дошли много хора, в момента залата е пълна и долу и горе. Слава на Бога за това. Но ще съм много благодарен на вас, ако сте дошли за Господа, а не заради мен. Ще съм ви много благодарен, защото не искам да заемам мястото на Бога във вашите очи и във вашето сърце. Защото този, който заема мястото на Бога, Бог ще го ликвидира от земята. Не идвайте на църква за определен човек. Ако идвате за Господа, за да чуете слово от мене, слава на Исус. Но основата ви трябва да бъде Христос. Колко от вас знаете, че когато Исус е попитал учениците, според това, което казват хората, кой сама всеки казва различно нещо, Петър изведнъж обажда и казва, ти си Божият син, помните ли? Исус казва, Симоне, от днес няма да си Симон, ще бъдеш Петър, т.е. канара. И словото на Господа казва, и на тази канара ще съградя своята църква. И мнозина хора, за съжаление, смятат и говорят и проповядват, че Христос ще основе църквата си върху канарата, която е Петър. Звучи много духовно, понеже един вид Симоне е на еврейски тръстика, а пък на гръцки Петър означава камък, нали? Има логика, че нали, да съградиш къща върху камък, има логика. Но Исус нямал предвид да изгради църквата си върху канарата, която е Петър. Защото вие много добре знаете, че след това Петър се отказа от Господа. И църквата, която е съградена върху него, не се чуде тогава защо отпадате. Христос трябва да бъде нашата основа. Когато Исус е казал, на тази канара ще ги съградя своята църква, той е имал предвид на откровението, което Петър получи за това, че той е Божия син. И Исус има предвид точно на това откровение, на тази канара, т.е. че аз съм Божия син, ще съградя моята църква. И де-факто, представете си, че това шише си ти. Ти си, кажи, нали, временно, кажи, аз съм това. И да кажем, това е ръката на сина ми, и да кажем, че ръката
е основата Христос. И ако Христос е твоята основа, ти попадаш в ръката му и той те държи яко. Погледнете. Чуваш ли ме? По-късно след възкресението на Христос, след жертвата, нали, Словото казва, че Христос стана глава на църквата. Така ли е? Кажете ми, така ли е? Значи един път е основата на църквата, сега е глава на църквата. Хвани здраво. Когато Христос е твоята основа и Христос е твоята глава, каквито и бури да дойдат, шишето пада ли? Казах, шишето пада ли? Защото Христос те държи отдолу и отгоре. Но когато основаваш християнството си не на Исус, обърни обратно ръката ти, да кажем, християнството ти е основано върху Илия Панов. Много хубаво пее това момче, и как пее, направо ангел. И ти стоиш, докато песента е мелодична. И само ти трябва един проблем, не 20. Просто един проблем и си долу, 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 долу. Основата ни трябва да бъде Христос. Не пеенето, не човек, не нужда. Кажи Христос. Христос. Отдолу Христос те държи, отгоре Христос те държи. Кажи ми къде ще бягаш, нито можеш да бягаш между другото. Нито можеш да паднеш. Сега разбирате ли защо Павел казва, за всичко имам сила чрез този, който ме подкрепя. О, ес! О, ес! В момента ще се моля за най-крещящата нужда да ходиш с Господа. Ако ходиш с Господа, нито една болест няма да те докосне. Ако ходиш дълбоко с Господа, ще имаш съвършено изцеление в твоя живот. Колко от вас искат това състояние да бъде възстановено във вашия живот? Искам всякого да бъде затворено, да спрете да се движите. Искам да издигнете ръце към Господа и да молите Святия Дух в момента. Дяволът иска да ги раздели.
Врагът се опитва да се намесва в твоя живот чрез личност. Имаше личност в твоя живот, който се опитва да те раздели с твоето семейство, с твоята жена. Виждам голяма мъка в твоето сърце. Виждам болка в живота ти. Имала си нощно време. Много тъжни нощи. Плакала си, викала си. Беше ти трудно. Често пъти ти се чудил какъв път да поемеш. В един момент се засилваш напред и после правиш повече крачки назад. Страхуваш се да носиш отговорност. Но Бог те призовава за нещо време. Време е всяка крачка да бъде напред, не назад. Чуваш ли ме? Всяка крачка да бъде напред, не назад. Погледни ме, погледни ме. Вършил си неща, от които ти се срамуваш. Вършил си неща, от които ти се срамуваш. Но това не означава, че Бог е спрял да те обича. Той те обичаше дори докато си ги върши тези неща. Не знам за какво става въпрос, Бог ми свидетел. Но Бог те обичал докато ги вършеше тези неща и те е чакал. Виж само да не стане твърде късно. Моля ти се. Виждам много сериозен призив в твоя живот. Позволи светло да работи в твоя живот. Знаете ли какво имате нужда? Пасторе, знаеш каква нужда имат? Вярваш ли, че Бог говори в момента? Кажи ми. Ти. Добре. Знаеш какво виждам? Пасторе казва всичко това, което казва Хевяна, защото това е техния баща. Знаеш ли какво виждам за тях? Моля те да го направиш. Моля ти се от сърце да го направиш. Трябва да ги спратиш. Те деца имат ли? Децата да не ги пратиш с тях. Искам двамата да ги пратиш някъде на почивка 3-4 дена, само те двамата. Имат нужда на съвет да забравят за бизнес, да забравят 3-4 дена, да изключат телефони и да се оправят взаимоотношения. Много разбира взаимоотношения има живота между тях. Има стари спомени, които врага ги носи в техните умове. Дори тя често пъти го установя това, което се е случило между тях. Кажи ми, че не е така. Познавам нищо от техния живот. Моля ти се, братко. Обичам те. Бог обича повече от мен. Моля те. Имаш нужда да прегърнеш тази жена. Имаш нужда много сериозно да я прегърнеш. Изговаряме целия на Филипенсис. Изговаряме целия на съвършение целия на Филипенсис. Амин. Примирам се с вярата.